Една българска учителка на крачка от $1 милион. Тя беше номинирана за най-добрия учител в света. Мия Димитрова разказва нейната история в Международния ден на учителя. Тя е добра. Направи много промени и ремонтира салона. По-приятно да учим, когато е свежа стаята, изчистена. Пътят към детските сърца в този случай минава през добрата грижа и обновяването на учебната база. За учениците и учителите в 60-то основно училище пътят към промяната започнал преди няколко години. От тогава директор на училището е Таня Борисова, а днес именно тя е номинирана за най-добрия учител в света. С тази моята номинация ще се разбере, че и в България има достойни хора. За Таня Борисова професията учител е животът и вече 20 години. Видяла и хубавото и лошото, но никога не е искала да се откаже. Голяма отговорност, защото всеки ден знаете, че учителите срещат много трудности, много предизвикателства. Борбата на Таня обаче не е останала незабелязана. Световните награди за най-добър учител се връчват за втора година. Те са еквивалент на Нобеловите награди, а почетен председател е Бил Клинтън. Обикновено спечелените пари се дават за благотворителни каузи. Шансът да спечели Таня Борисова получава от друг учител, от частна школа. С една кауза – българските учители отново да се почувстват значими. Някой да им каже, че могат да се справят, да бъдат оптимисти, защото тяхната професия възпитава нашите бъдещи лидери. Наградата от $1 милион ще сбъдне мечтата на Таня Борисова. Ще направя дневен център за деца с увреждания. Но и стотици и детски надежди. Само игрището бихме поискали да оправи, защото футбол е на цимента, баскетбола на трева. За новините на Нова, Мия Димитрова.